че вашето желание е да превърнете този отбор в една добра хомогенна смес, която да има обща цел. Оптимисти сте от това, което виждате в първите дни? Това е дето, като примерно обобитиво е фаре квеста сквадра, дичамо едно пио омочена, е дичамо първи квести прими джорни, а е висто колко са ин квеста дирекционе. Più che altro ho lavorato in questa direzione. Il controllo di qualità che noi facciamo quotidianamente ci dice che stiamo facendo dei progressi. Преди всичко, това е както вие казахте, моята основна цел, и в ежедневната работа, която правим, смятам, че постигаме постоянен така спортно-технически прогрес в качеството на изпълнението, така че към този момент това ми допада. Достатъчни ли са 20-те дни, които остават до олимпийската квалификация? Sono abbastanza questi 20 giorni che rimangono fino all'inizio della qualificazione olimpica per creare quello che vuoi. Per un allenatore il tempo non è mai sufficiente, però per quello che è la nostra realtà abbiamo queste tre settimane e mezza e le usiamo nel miglior modo possibile. За всеки един треньор, според мен, никога не стига времето, винаги може още малко. Реалността обаче е такава, че ние разполагаме с това време, така че трябва да се съобразим с тези ограничения и да извлечем максимума на това, което можем. Se si pensa che noi in queste 3-4 settimane diventiamo più forti del Brasile, io penso che questo non è possibile, ma che noi miglioriamo la qualità del nostro gioco, questo è sicuro. Ако се мисли в тази посока, че ние в рамките на тези три седмици ще стане по-добър отбор от Бразилия, аз не бих го възприел така и не бих се съгласил с едно такова твърдение. Ясно е за мен. Но от друга страна пък това, което аз мога да кажа със сигурност е, че в рамките на това време, което имаме, ние ще станем по-добър отбор от това, което показахме до момента. Какво има още отбора да изчиства като игра в оставащите дни до квалификацията? Cosa secondo te si deve, diciamo, chiarire ancora nel nostro gioco fino all'inizio della qualificazione? Diciamo di pulire ancora un po'. Beh, tutti i sistemi, sia quelli offensivi che quelli difensivi, hanno bisogno di migliorare gli automatismi e l'efficienza. Quindi noi lavoriamo su tutti i sistemi, perché una buona squadra è una squadra che ha un buon equilibrio nei sistemi di gioco. Това, което със сигурност трябва да подобрим в оставащото време, са системите на игра, както в нападение, така и в защита. Всеки един отбор, който има претенции, трябва да има добър баланс в всички свои елементи, така че това е нещо, върху което основно трябва да поработим. Светан Соколов каза, че отборът играе по-добре в защита и се справя по-успешно в дългите разигравания. Вие споделяте ли такова мнение? Светан Соколов, дето ке разкладра джока мелю, чамо, когато си джока пиу лунго, чамо, секундът е кози пиу лунго ин сенсу ти ун арали, ад еземпио, когато че инуна ситуационе. Io non mi ricordo questo concetto, però la squadra gioca bene quando l'efficienza sua è alta, quindi io spero che soprattutto il nostro sistema di ricezione attacco e il nostro servizio facciano il loro dovere. Аз не бих казал, че точно така. Не сещам, което точно е дал като пример Цветан Соколов за това, което казвате вие за дългите разигравания, но със сигурност мога да ви кажа, че нашия отбор ще играе добре, когато има по-добра ефективност, както казах вече, в комуникацията между посрещане и атака. Така че това е по-важно за мен в случая. Показателни за състоянието на Бразилия бяха загубите им в Лигата на нациите в финалната фаза. Да, come possiamo vedere, diciamo, questa prestazione di Brasile nei finali di VNL, secondo te quanto possiamo fare qualche
qualche viso di questa squadra, della loro prestazione, secondo te? Sì, tutte le squadre non sono perfette e non sono imbattibili. Quindi anche il Brasile ha i suoi momenti in cui può perdere contro, peraltro, grandi squadre, perché la finale di VNL è stata disputata contro grandi squadre. Quindi noi non leggiamo il fatto che loro vincano o perdano come una cosa positiva per noi, perché noi sappiamo che dobbiamo giocare bene quel giorno quando incontreremo il Brasile, peraltro il Brasile, ricordo che è solo la terza, non è la prima. Това, което може да се види от представянето на Бразилия в финалния турнир на VNL, е, че всъщност няма перфектни отбори, такива, които никога не губят, така че всеки отбор в определен матч може да бъде победен. Така че нашата цел е да стигнем на такова ниво, че да можем да се противопоставим на съперник от този ранг, който все пак си остава. Въпреки неубедителното представяне в САЩ, си остава един наистина много силен отбор.